Ай сега, Даниеле, да опиташ едно истинско кафе. Не като твоето. Между звето толкова и аз искам хубава кафе машина, ама нищо не разбирам. Имаш късмет. Имам точния човек. Консултант в Техномаркет. Избери автоматичната кафемашина Крупс Нескафе Dolce Gusto Genio S, с която можеш да приготвиш разнообразие от топли и студени кафе шедьоври, с възможност за избор на различна степен на температура, дължина на напитка и система за високо налягане до 15 бара. Купи Крупс Нескафе Dolce Gusto Genio S сега на промо цена и с 5 кутии кафе капсули от Техномаркет.